И здравейте хора, това съм аз, Мейп 88 и днеска играя една много готина игра, наречена Survival. Така, за тези, които не знаете, нещо като Big Brother, там имате отбор и там има чаленджи. Ако загубите чалендж, ако вашия отбор загуби чалендж, трябва да гласува за някой да го махне и да, това ме лично много ме кефи, обаче сега, за да не ви чакам да карате, ще скипна, така да се каже, до началото на моята игра. И също така имам нов скин, ако ви кефи, дайте един палец нагоре и един коментар, за да видя какво мислите. Добре, хубаво, ще се видим в началото на играта. Окей, хора, играта почва след горе-долу 50 секунди и много се притеснявам, но се надам да се създадат приятели и да не ме вълтнат главно. Това са моите статове. Момент. Locked out. Да, един път ме локнаха. Два пъти са вълтвали срещу мен, мислех, че е било повече. Но 0 пъти съм побеждавал. Добре. След 15 секунди ще видим в кой отбор съм. Или дали изобщо ще бъда лидер. Мисля, че няма да бъда. Но нищо. Тук не се познавам с никой. Сега ще избера така рандъм. Ще гласувам за някой. За Джош ще гласувам. Точно така, за Джош. Или пък за TNT. Не, за TNT ще гласувам. Добре, играта почва, леле. Искам аз да бъда лидер. Please vote for me. Опа, написах го грешно. Vote me for leader. Аз ще гласувам за Джош. Така, да танцувам. Престани! TNT. Няма аз да бъда лидер, но нищо. Нищо. Поне ще видим от кой отбор съм. Всички танцуват. А пък ние трябва да се в синхрон. Окей. Всичко е наред. Аз няма да пиша ми. Сега чакам да ме изберат от кой отбор съм. Чакаме. Аз си чакам. Винаги ставам последен, както на народна топка. То тапна! Избраха ме! Тенкс! Айде, аз да танцувам. Айде. Гест, милички, само той стана. Избери геста, моля те, избери геста. Не, аз съм сериозно, нека да избере геста. Избери геста, моля те. Браво.
жалко, иска геста. Окей, всички танцуваме от нашия отбор, защото сме готини. След малко почва първият чалендж. Още 30 секунди. Нека да се ровим за парички и за тотеми или там как се наричат. Аз се ровя за идоли, парички и ДДБ. Нещо ми се кради. Yes! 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 Мисля, че го използвам накрая. Yes! Yes! Намерих го! Yes! Имам си идолче. Аз мога да си го използвам за някой немеси. Ама не знам дали е фейк. Мога ли да си го използвам върху себе си? На това съм много добър. Аз не обърнах внимание, че започваме. I'm good at this. Аз мисля да бъда първи. Обаче, ако се окаже фейк, ще бъде много гадно, защото има и фейк идоли, или там как се наричат. Окей, аз съм следващ, не е толкова зле. Айде, давай, Окан-чан! Гоу! Мерси. Да, брат, те вече стигнаха. Но поне аз съм следващ. Да, тя докато... Окей, първата точка е тяхна, нищо. What? О май гад, сериозно ли? Момент, още надолу. Окей, ето ме. Взех я. Какво става, Що не... Аз вече съм... Ти да го отидеш, аз вече съм се върнал, брат. Чакам те. Къде е? О, мага, той чак сега е взел мидата. Аре бе, човека е. Брат, сега ако не ни вземат точката. What? Никой не я взе. What? You are so slow. Съжалявам, че си го казвам, брат, обаче аз се върнах и взимаш още мината. Съжалявам, не е честно, е малко гадно. 1-1, бел? Нека, те да вземат една точка още една. Ама защо не мога да си го играя върху себе си? После ще разбера. Най-накрая, ама ако се окаже фейк. Давай, Джош. Ти вече успя, чакаме другата. Или другия, или там. При тях още никой не се е върнал. Да, при тях още никой не се е върнал. Едно на едно ще завършим и пак съм следващ. Ей! What, един лефта! I'm next. Пак ли с този, бе? Окей. Да, брат, пак тръгваш по-назад. Али стига. Няма да чакам, все пак. Сако, той дори още не е тръгнал. Не, брат. Really? Are you serious?
Сериозно? Поне спечелихме. Хм. Така и така няма за какво да си използвам идола. Или там тотема, или там как се нарича. Тогава нека се ровим за парички. Сега печеля още един. Няма да казвам на никой, че имам тотем. Може би ще го използвам, когато си създам врагове. Е тука. Е ужасен. Не може. Аз вече съм се върнал, той буквално още не е тръгнал. И за него ще гласувам, ако загубим следващия път. Ние сме от анима. Добре, хора, ще се видим в следващия чалендж. Добре, хора, тук сме сега в следващия чалендж. И се чудай какъв е. Не, тази чалендж го мразя. Ето е. Да, между другото ме местих в нов отбор, който е гадно. Аз бях свикнал с другия. Така. Окей. За тези, които не сбитат, ще трябва да вкараме нашите топки в нашото поле и получаваме една точка. И на другите, нали, другите топки се броят по 2 точки на противниковия отбор. Мале, голяма бутаница става тук, бе. Не, опитах се! Айде да се опитаме поне една да направим, Какво ще кажете? Да, те вече са 4. What? Тая топка се телепортира. Нищо, ние сме 2, не е толкова зле. Ей. Те вече 5. Добре, защо топките не се местят? Не. Хора. Айде. Айде пазите се от пътя ми, моля ви се, защото малко печат. Не, те вкарват само наши. 11-5 хора. Никога не съм печелил на това, ама абсолютно никога. Не. Опитам се да им попеча да вкарат наша топка. Така. Не. Хора. Какво спасяване. Не давам. Гадост. Вкараха я. Добре, хора, пазете се, опитам се да вкараме една топка. Така. Те вече са 23, гадост. Не, биха ни хора, тук не биха. И мисля сега да се използвам мидола, за да не ме кикнат. Не, гадост. Добре, хора, ще се видим на тая балкон сила. И още не знам дали ще си използвам мидола. Не знам, ще видим. Добре, хора, тук сме. И сигурно за мен ще гласуват. И затова през тази една минута, когато имах да мисля да си използвам идола, тотема или там, както се казва. Всички ще се фокусират върху мене, гарантирам ви го.
Аз знам за кой да гласувам, за Окан-чан. За Окан-чан ще се гласува. То спе колко бавно идва. Окан-чан. Използвам го. Не трябва да го използвам. Да видим дали е фейк, дали си стувал. Използвам го върху себе. Не. Yes! Yes, хора! Добре съм си използвал това. И те сме кой е вотва за Михо? За мен. Ми. Леле. Той е левна. It's time for you to go. Някой е гласувал за мене и добре съм си изиграл идола. Не баш много добре. Добре, аз предлагам все още да търсим за идоли, защото ще ни трябват. О, леле, вече сме от... то няма време да се разсъждам дори. Ох, мале, този епизод на Survivor ще продължи доста време. Интересно ми е кой е гласувал за мене, защото... Както видяхте, аз не се справих много добре, нормално някой да гласува за мене, защото дърпам отбора назад. Обаче ми е интересно кой е бил. И се изхъбих и долу е така за нищо. Само за един вод. Но нищо. Добре. Патърн платформ. Чакай да се... не! Това го мразя, хора. Това е супер труден чалендж. Няма да мога да го изпълня. Ще се опитам, разбира се. Добре. Колко паричка има? 215. Много е странно. Окей, трябва да спечелим Unity този път. Аз не виждам. Окей, чакай. Оп. Айде де. При мен нещо не действа. При мен нещо не действа. Защо при мен глична? Doesn't work. Work. Oh my goodness. Защо само при мен не работи? Аха! Ясно. Това направи се го по-лесно. Аз докато се усетя... аз докато се усетя, те вече са го направиха. Не. Не. Поне са го направили по-лесно от миналия път, когато играх.
Хора, ще се видим на Tribal Council. Надявам се да не ме махнат. И... Не. Аз знам за кой да гласувам. Не за Фродо. Не, той пък Фродо спечели. Ще гласувам за Джош, защото той миналия път спечели играта. Преди да започнем нашата, той миналия път спечели и сега не искам да спечели. Добре. Да схождам се, за да намеря парички или идол. Добре, почва се. Кажи ми, че съм първи. Искам да бъда първи. Къде съм аз? Кога ще дойда аз? Аз съм последен, да. А както винаги. Хора, извинете, че не говоря, просто в момента ми е много напрегнато. Аз не знам за кой да гласувам още. Да, за Джош. Не искам за Джош. Или пък за Джош, или пък за Спаркъл, не знам. Ще гласувам за Джош. Чакам си да гласувам за Джош. Все някой ще гласува за мене. Мисля, че аз съм след Джефук или Оканчан. Окей, ето ме. Къде е Джош? Не. И тя да ме е идол. Мале, нейният идол е бил фейк. Джош. Мейп. Кой гласува за мене? Значи... Има някой, който постоянно гласува за мене и се чудя кой е. Томас, защо го не, защо двама гласуват за мен? Мале. Вау, има сме. Yes! Двама гласуват за мен. Yes! Мале, някой гласува за мене. Who voted for me? Не, че ще ми отговори. В гейма лол. То защо седи там при Джеф? Наказан. Окей. Все има някой, който гласува за мен и се чудя кой. Нищо, следващия чалендж започва.
Get a grip. Какво е това? Сега ще разбера. А, не. Това си го спомням. Тук сега трябва да кликаме едни неща. Обаче трябва да го спечелят, за да не гласуват за мене. Добре. Хора, това е ужасно. О, хора, не мога да коментирам в момента, защото е много гадно. Леле, то започва все по-бързо и по-бързо. Мале, това почти не го видях. Мале, хора, ужасно е. Мале, слипнах се надолу. Пропуснах го. Гадост. Добре, бе, как? Аз го цъкам, не го разбирам. Тя явно преди да дойде при мене да го цъкна. Мале, слипвам се все по-надолу и по-надолу, хора. Мисля, че това ми е последния шанс. GG. What? Оставили сме ние... не. Гадост, хора, не успях да спечеля чалендж. Джош печели. Защо се това трябва да печели? Добре, значи ще гласувам за Томас. А не, Фродо. GG. Това, хора, беше ужасно. Сега трябва да се ровя за идоли и такива неща. Не се знае дали ще спечеля. Никога до сега не съм печелил. Но ще се опитам да спечеля поне един път. И никога не са ме волтвали. В смисъл, аут. Не са ме... Никога не са ме изкарвали от играта, само аз сам съм левкал. Шест, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, трябва да реша за кой да гласувам. Ей, този път аз съм пръв. Фродо, ще гласувам за Спаркъл. Или пък за Епъл. Спаркъл или Епъл, ще гласувам за Епъл. Епъл. За Епъл ще гласувам. За Лукан Чан или Епъл? Не, за някой силен, който не успя да спечели. Джеф. Ще гласувам за Джеф. Не, Спаркъл, това е. Аз съм пръв. Що аз не съм пръв? Окей, ето. Спаркъл.
Аз си ги избирам рандъм, съжалявам. Слаг Габриел. 1023 1020. Все някой, поне ще има 2 волта за мен. Сигурен съм. Таспа за втори път ли намира идол? Моля те, нека да бъде фейк. Защото... Не, аз го сървя с пак. Не. Не, изхъбих си волата за нищо. За втори път намира идол тази. Един. Спаркъл. Спаркъл. Лол. Да, ти за Спаркъл. Тя ще го съм заеба. Джош. Томас. Мейп, знай си. Сега още един глас за мене. Apple. О, два за Apple. Дали са, ако има още един за мене? Не! Кой се гласува за мене? Да, бело. То с мене дапва. Лол. Why me? What did I do? Добре, да видим кой ще бъде изгонен. Дай. Ми. Добре, да видим. Ха! Не се махнах аз. Това е важното. Но... Ама дава все пак. Окей. Добре, хора. Ще се видим в чалендж. Окей, ето ни. Тук сме. В следващия чалендж. Не. Това го мразя. Трябва да спечеля това имюнити или там как се нарича. Тук сега трябва да направим кода. Аз съм розово, сериозно. Окей. Готов съм да тръгвам. Задържам W и го... Ето, видяхте ли? Пръв бях. Сега трябва да отида да видя първото мале. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 16, 22. 16, 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Значи 16, 22, 14. 16, 22, 14. 16, 22, 14. 16, 22, 16, 22, 14. 16, 20, 2, 14. Това ли? О, не! Всичко ми пева, значи 15. Enter. Момент. 14. Yes! Познах! Yes! Yes, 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 yes. Yes, хора, спечелих. Yes, I won. Добре. Идеално. Сега, ако намеря тотем, ще бъде още по-хубаво. Може да го напиша 20. 3. Не, 2. 14. Мисля, че беше 2. Не си спомням. Просто важното е, че спечелих. Окей, почва се и хубаво, че за мен няма да могат да гласуват. Аз този път ще гласувам за Apple. What? Той умре по пътя. Май са дезетна, ако не се лъжа. Мисля, че са дезетна са. Ще гласувам за Apple. Съжалявам, Apple. Налага ми се. Не, Укан-чан. Не, за Apple ще гласувам. Apple, точно това е. За Apple ще гласувам. Не, за Sparkle. Точно така, за Sparkle ще гласувам. Не, последно обещавам ви хора, за Sparkle ще гласувам. За Sparkle. Мале, сега ако Sparkle имаш, направо ще се килна. Окей, добре, няма. Това е важно. First vote. Да видим кой е. Apple. Jeff. Sparkle. Е, това мисля, че е моят вод. Томас. Jeff. Sparkle. Охо! 2 за Sparkle, 2 за Jeff. Томас. Кой ще го за Томас? О, 2. Томас. Томас се маха, жалко. Но. Why him или him или там. I will miss you.
I vote for Sparkle. I vote for Sparkle. Not for you. Не за тебе. Значи, той ми нарича с една гадна дума, за дето мисли, че съм гласувала за него. Хей, гати. I will be the leader. Се казва, не I be the leader. Вече има един паднал. Окей. Таймейп. Не разбрах защо го написа. Защо всички срещу мене? Ромб, сърце, звезда, сърце, такова триъгълник. Звезда, триъгълник. О, мале. Не шопа, бе! Не шопа! Кръг, сърце. Да, брат, айде стига, защото твой тъпия шоп, това не беше честно. Айде стига. Това не е честно. Това е гадно. Кой пак ще сложи квадрата до шопа, брат? Мале, обаче ако Джеф спечели, ще го съм заспакал. Айде, Апъл, направи го. Не! Джеф won. Джеф won. Ще й кажа, за да гласува за Apple. Опа. I mean, vote. Добре. Ще се наложи да гласувам за Apple. Трябва да се махне просто. Чакай, I didn't vote for you. Да му кажа, че не съм гласувала за мене. За него, че не съм гласувала. Хай, Джури. Да, сега, защото той ме мрази, няма да гласува за мене. Ами, за Apple.
Аз наистина не гласувах за него миналия път. Добре. Знаеш, че някой ще гласува за мен Apple. Са втори глас за мене, нали? Нека да позная. О, Господи Боже, помисли, че ще бъда аз. Apple, are you voted for me? Voted for me. Bye, Josh. By the way. Лъжа, че не гласува за мен. Някой друг е гласува за мен. Ще разбера кой е. Вижте колко малко хора останахме. Останахме 6. Мале хора, никога не съм стигал до тук. Окей, следващия чалендж започва. Патен плант. О, айде стига, това вече го правихме. Това е гадно, стига. Никакъв шанс да спечеля. Сега пак сме 5, някой левнал. Айде, сега ще се опитаме да направим най-хубавото нещо. Добре, хора, ще се опитаме най-доброто от себе си. Къде съм аз? Къде съм аз? Ето ме мене! Три, 2, 1. Добре, аз още нищо не виждам. Пуф, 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 пуф. Чакай, така ли е? Чакай. 1, 2. Ето това тук трябва да го цъкна. И после 1 надолу. И ето тук. Айде. И чакай, тук става така. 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 Окей, свърши първото. Не, никакъв шанс, те са много бързи. Браво, Канчан. Ще гласувам за Фродо. Чакай, ще напише тя да гласува. Vote for Фродо. Всъщност и тя може да гласува за мене. Добре, трябва да наменим тотем или нещо такова. Толкова съм притеснен, сега за мен ще гласуват, сигурен съм.
Сега мен ще ме изгонят. Джош, Томас и Слаг Габриел 1023. Welcome. Jury. Що всички се разетват? Никога не мога да го разбера. Чакай да напиша good luck. Гласува за мен, нали? Някой има ли идол? Кажи ми, че нямаш. Окей, никой няма. Сега гледате ли мен ще ме изгонят? Фродо. Фродо. Мейп. Знай, с някой ще гласува за мене. Фродо. 2 волта за Фродо. Ухевата е. Мале хора, толкова близко. Задължително трябва. Задължително трябва да спечеля това. Трябва да стигна поне до финала. Чакайте да... Добре. Не знам дали ще успея до финала. Задължително трябва да спечеля този чалендж. Байла и Бъсъл. Но това съм много добър, това съм сигурен, че ще го спечеля. Ако не го спечеля, ще бъде жалко. Окей, момент да си наглася камерата и на first person ще го правя. Така. Момент. Правя го. Идеално даже за сега. Не! Запънах тук малко. Трябва да спечеля. Айде, защо не се пъшва? Айде, влез! Не! Трябва да влезнеш.
Не, GG. Айде, така. Не, толкова близко на последното бях. О, леле, не мисля, че ще спечеля. Окей, хора, ще се видим там. Много се притеснявам. Добре, хора. Толкова се притеснявам, сигурен съм, че тук ще загубя. Тук ще загубя, сигурен съм. Но дай да се пробваме. Аз знам вече за кой да гласувам. За Apple. Те мен ще ми изгонят. Двама гласуват за мен и всяко двама гласуват за. Welcome. Мале, толкова се притеснявам. Еми хора, GG, губя. Чакай да напиша. Пише, че е било рандъм. Мейп, да, знаех си. Сега още един за мен е Спаркъл. Не съм гласувал за тебе. Мале хора, направих го на финала. Мале, на финала съм. Окей, хора, нищо на финала съм. Това е важното. Леле хора, толкова се притеснявам. Това сме ние последната тройка и не знам дали изобщо. Момент да пише. Момент да пише. Дай да напише. Пише какво е good gel. Леле хора.
Окей, хора. Сега ще видим кой е победителя. Окей, губя. Това е ясно. Те се гласували за... Окей. Окончен. Апъл. Апъл. Никой не гласува за мене, Меси. Охо, трето място. Не е толкова зле. Ей! Радвам се за нея. Окей, хора. Това беше за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Довиждане и до скоро.